Какво ви мотивира да съберете историята на родовете и прякорите в село Кочово? Мотивираме любовта към родния край. Аз съм излязъл на времето, като учих, завърших извън село, обаче постоянно си мислих за родното село, за родовете. И бидейки в библиотеката Кирил и Методий в София, там живеех, посещавах ориенталски отдел, откъдето старотурски документи са основа за тази книга, а също така и в Шумен, в окръжния архив, и съм посетил старите нови гробища в село Кочово, за да издирам снимки и образи за потвърждение. И може да има някакви пропуски, но аз съм го писал в книгата, че ако има пропуски, ще бъда благодарен да се отнесат за корекция. Колко от най-старите родове в Кочово изследвате и до кое коляно стигате всъщност? Сега, най-старите дългите родове са до 9-то коляно, но имаме по-нови родове, които са по-малки. Сега, например, интересен факт. Дядо Валю от род Гюцизята се е преселил на времето от Бесарабия, когато българите избягали Бесарабия, връща се като младеж в Кочово. Турци се го харесали като козарче и той, пасейки козите, отива в едно тъй нареченото голямо дърво, което на 400 години. Той е било младо драче тогава и навеждал клонките, козите да се пасат от клонките, за да се хранят. Търсите ли такава история, свързана с появата на всеки един род и разрастването му? Разбира се, за всеки един род има забележителност характерни. Кой посетил с тефтерче, писано с Божи гроб, дядо Хаджия му и камения, Божи гроб посетен, или пътувал до Америка и живял там, като се обявява Балканската война, пътепис се водил и се завръща в България, за да участва в Балканската война. Имаме големи патриоти тогава на времето и така. А имало ли голямо противопоставяне между родовете, конкуренция между тях, кое е най-престижен, най-голям, най-силен в селището? Имало е. Поначало тук го пише, че враждата между родовете заради имоти или заради нещо, както и в днешно време го има, и тогава го имало много за кръщенията, за сватби, с това ги е обединявало. И по-късно родовите, големите родове се разделят на по-малки родове. Примерно един голям род Белиловци са дели после в последствие в Учежата. В Учежата значи бачвар. Или пък други родове, Бонеловци, Колеловци, Гюцизята се делят после, идват и Еламята, под родови до тях, но основните родови са написани в книгата. Колко са те всъщност? Основните родове са 42 рода. Български родови само са описани тук. Прякорите са 122 прякора. Кои са най-колоритните сред тях? Видяхме Америката, примерно, да се ползва като прякор. Много прякори са колоритни. Прякори и прозвища. За всеки има означено, какво означава Америката, например, вече Америката е приличал много на американски президент и понеже е бил и висок. На неговите наследници викаме Америката и т.н. Са, интересното е, че при прякорите има много турцизми. Те са отразени тук и на турския, какво означава. Това е характерно. Например, камбур, колю, камбур. Понеже е бил гърбов камбур, камбурята, камбурята е така и родовете. Ведържи или е сурил на гайда. Всеки прякор характеризира дадена личност по определени белези, физически или по характер. Например, един Иван Барзака, който почина неотдавна, понеже много бързо подвижа човек, Барзака. Сега гледам така и се сещам за него. Например, Елмас Марин, той е преселен от Имренчево, обаче прякора му идва от думата Елмас, което значи брилянт. А кой е най-стария прякор, който сте издирили? Ами сега не могат, те са много, тук са подредени по азбучен ред. Някой може би от 19 век? От 19-ти, да, те от тогава се водят прякорите. Много хора вече от тях са починали, но продължава потомството да водят прякор. Например, Чуро Станьо, частник в Владайското въстание. Той е прякор от думата чурус, който значи сух, мършав човек. Или физически били за червен Данио. Червен Данио, лицето му било червено. Мор Васил. Той като се напил, цвета на лицето му прилича на морено домате. Той отдавна е покойник.
но се го знаем, ние се го заварим и фамилията и наследството са морала с любите. В съвременното живеене, което като че ли откъсва хората от корените им, има ли кой да пази една такава история на рода? Характерното е да правим впечатление, че когато излезе книгата, хората проявяват изключително интерес. Интересуват се от своя род, родители, прабаби, прадядовци и за тях представлява интерес да я прегледат и много устремно се нахвърлиха да я четат книгата. Преди представянето и във Велики Преслав? Да, преди представянето. Те знаеха, че за това нещото дълги години се работеше върху това. Още повече, че в книгата сте включили и родословните дървета и дори най-новите представители на родовете на по 20-30 години могат да открият себе си вътре. Сигурно могат да открият и роднини, които не са подозирали, че имат. Не са подозирали, много сега преоткриват свои братовчеди роднини, благодарение на тази книга. Просто те не са знаели. Примерно, в едно семейство в началото на миналия век върлува скарлатина и са починали 2-3 деца от едно семейство. След това са родили други, но някой от тях не знае за тая смърт и сега научават. Близнаци са родили, починали, някой не знае, че имали такива в рода си, но тук е отразено благодарение на архива, който тогава беше в село Кочево, общински архив. Той сега вече не е в Кочево и благодарение на църковните регистри в окръжния архив. Там съответно за женитби, за раждане, за умиране имаме стари хора, но умирали на 105 години примерно. И понеже споменахме, че предстои премиера на книгата в Велики Преслав, имате ли вече дата за срещата с публиката? За сега нямаме. Просто аз не желая така тази среща, но те настояват да се направи и разчитам, ако кажат някаква дата, ще се направи това нещо.